ме срещне неподвижен обект. Нула 478. От провинцията идвам и затова съм анти. А в прозореца зад мен са само самозванци. Добре, че не го гледам, а погледа напред е зорко вперен. Ти на мен разчитай като сервис доверен. Съвременен мрънкач на първо място в джобса. После въпросът ще е шо рецата дропса. Бъркам яйцата с папата, не ми лави за заплатата. И Бене Чезарит замръзват от гласа и заплахата. Искам мълчание, писна ми от това да виждам навсякъде търговия с влияние. Омръзна ми бутуша да мачкал неправданите и пътя си към познание да бъдем грешно разбраните. Затова залагам в пломбата си цианид. Боговете обичат силните, както казват ацид. Досиетата на трупчета, прокурорите хикс. И единствените принципи са тест на 3 сме гиз. Брой до 7 и ще бъдеш обсебен. Алигери грешно смята греховете до ден днешен. Докато пусна инстаграма за секунди съм с двуциферно число, но избора ми никога няма да бъде, брат, количество пред качество. Е нещо като повече от една институция. Хората не вярват на институциите, хората вярват на господарите. Няма проблем. Стоя, но подхождам аристократическо. Само до втори клас училището е девическо. Същите на толкова места са гладки мозък, пълни с нейлон преди да имат лични карти. Вънка бутат здраво, искат да са като Илон Мъск. Тука бутат, ама назадна само хип тръст. Както казва Йода, падни за 100 на пода, аз и ти сме от една порода. Стартирам чисто, всяка кода ми е нула. И тоя ред го казвам без да мърда мандибула. Не разбран кът Калигула, ако не беше Нерон. Записвачката на дискове нямаше да е Burning Chrome. Толкова точен, че си вкарвам USB-то от първия път. Непорочен зърнали татуирана плът. Моля, професор, доктор, пацифист, регресия ме връща до времето на големия зрив. Костен мозък от аферата Костин Брод. Натална карта стрита от съзвездие Козирог. Периньон и молдонска сол плюс перхидрол. В лесни стъпки, ето ви рецепти за смяна на пол. Атрицки.